Оставя хора, аз съм 64 и не ще играем Counter-Strike 2009 година, защото компютъра ми е Windows XP и да съобщя хубавата новина. Скупувам компютър, събрах пари и тати ще ми дадем още малко и ще се купя един хубав компютър. Може да играем GTA 5, Outlast, Hellraver, Alpha 4, Alpha 2, Alpha 3, Alpha 1 и така продължително. Нека да започваме да играем кънтъра. Ама ми трябва и клавиатурата. Тъй. Сега трябва мишката да ми тръгне. Тя вече ми тръгна. И като си купя компютъра, после трябва да връщам парите на тати. Компютъра ми е от Desktop BG 349 лева и аз имам 100 лева само и той ще ми доплати още 250 лева. И тези пари от празниците ще събера малко пари и рождени дни и се опитам да ме ги върна. Заради вас го правя. И заради мене, защото се обичам да си играя игри. На 10 юли ще има влог на море. Ден първи, ден втори, ден трети, ден четвърти, ден пети и така. И забравих да съобщя, че Величан Бехане пак с мен. Аз съм сам вкъщи. Еми ти колко дни ще си в морето? 5 дена сме на море. Fuck you, bitch! Fuck you! Да, бе! Трябва да намаля малко, защото да се чуваме хубаво. Fuck you! Хъчо! Някои го цапнаха по тиквата и не ме лъжи. Не ставам къде вената да пия хора. Атанас Колев и прецанка. Тъй, не е тос. Чакай сега. Айто селект, той става. Ето съм. Сега, ще изчакай малко да убият всичките и да тръгнем новата игра. И се опитаме ние да не умираме. Ще го сменим тос. Но бай, 100. Да ви кажа, че тос 2009 година нищо, че е стара много яка. Препоръчвам ви да сега стеглите. И се чудите, когато видяхте Майнкрафта на екрана ми, защо не снимам Майнкрафт. Защото ми стана нещо на Майнкрафта и ми иска парола, емайл и въвеждам паролите и нищо не става. Имам един приятел и той ще може да ми го направи, но трябва да дойде тук. А той е в... Не. Той се казва Сонер. Ако гледаш този клип, да, ти си. Ама той е по-голям от мен, той е на 22. Оха, той значи пуши. Пушия. Надеем колко ти. Де да знам аз е? Навън се летя хората. Микрофона. И хора да знаете, ние си имаме вече група. И аз нямам микрофона, защо ми пишеш такива работи, бе? Да знаете хора, вече сме... Няма да се го сменям. Кое бе? На телефона ми микрофона. И да знаете хора, вече си имаме група, тя се казва как бе? Няма да се група. Ама си имаме китари и микрофони. Тъй, ще опитам да го направя един И да хедшот. знаете, Мирай вече има... Мирай 53 вече има гадже, ама няма да казвам име. Защото... Ако за те запомни. Няма кой. Кой? Фаворит. What? Сега, мен ме убиха от бомбата и ще изчакай малко те да видят, да видим какво ще направят. Това е тъпото на играта, че трябва да чакате докато умрат всичките. Така.
Знаете, хора, днеска може да ви снимам аз влог, когато отивам на центъра. И ще ви снимам Мирай 53. Ако дойде, например. Нали щял да идва към 2 часа, бе. Той ми каза вчера. Вчера до 11 часа бяхме у нас, хора, защото правихме някакви си касички, ама ние ги скъсахме. Защото бяха много гадни. Така, Да купим за гаджето си Тихо, нещо ма! хубаво. Чай да купим нещо. Ruffles. Ето за ви. Не съм я взимал. Кой ме убива? Чак да кажа една глупост. Още една игра и... После може да снимам клип как снимам на една друга игра. Ти надявам колко видеоклип покачваш, бе. Понякога по 2-1. Ще снимам и двамата как играем Какво? от Фриф една игра. Вода и огън ли? Вода и огън, да. Аз съм водата. Аз съм огъня. Мисля, че се казваше Watergirl и... Той. Как се беше? Огненото момче. И водното момиче. Да, така се казва на български. Watergirl и... Забравихме на момчето името. Той огън как е на английски? Забравих името точно. Точно ли той? Аз не знам много английски, знам някои думи, например, като ми пишете нещо, понякога много бавно го чета. И заради това гледайте да не ми пишете много на английски. То с простия стреля в стрената. Хора, аз мога да чета на английски, но не е толкова много да говоря. Тъй. Enemy spotted. Пак побиха, то бе. с... Това беше. С снайпер беше то. Или с помпа. И то вече с снайпер. То с снайпер вече. Гейми хедшот. И ти вземи той. Нали си взех снайпер? Безсмертник. София Варна. Дед Варна, Фонсо... Добре. Към Тодоровца, кажи ми, дето искаш видеоклип от нас. Крум Тодоров искаше видеоклип за сателито, но... Мисля, че няма да го направя. Няма да го направя. Аз направих клип, но снимах на една кола номера и... Просто изтрих видеоклипа без да искам и... И хора, това беше... Това беше от мен, хора. И днес може да кача още един видеоклип, като го кача този. В момента гледахте N64 как играе Counter-Strike. За съжаление не си включих камерата от 90-те, защото е смотана и си купя една хубава камера. На Canon ли? То се на Каньон, ама нещо, тя преди беше много хубава, Нещо се развали настройката от тук. И не става да се настроила много хубаво. И хора, да ви кажа новата новина, че аз вече почвам да снимам видеоклипове. Да. И ми напишете от Найнис канала. Няма да показвам, защото... И ми напишете имена от Найнис канала. Да видим какво ще стане. Тъй. И чао, хора. Чайте да видим. Чао. Да видим кой картака умрял. Чао. Сега, хора, няма да ви показвам геймсето, когато си купя компютъра, тогава. Бай!